Какво ли не прочетоха привържениците на Берое за своя тим в интернет пространството. Какво ли не беше двамата са един от друг. Пинеда прибира топката, Пинеда с левия крак. Лопес! Феноменален гол! Ето това е дебют да запише асистенция. Такава, между другото, също толкова случайно, колкото и първата, отново има асистенция. Сега не, това е опасно. Именно е по-рък домакин. Сега... Този път Кайл Лопес. Възможност за Берое. Слав Генчев се оказаха изоставащи в резултата след центриране на тъгов удар и добър удар с глава. Те да се стоплят. Около 8 са градусите. Тази вечер в Стара Загора. Даване Милепле. Кайл Лопес, добър финт срещу Филип Ежике. За сините Кирил. Намира Сула, топката е пресечена. И още веднъж да видим как ще се развие контрнападението за Берое. Вазир Сула, прекрасни действия на Сула. Пас по земя отново към дуспата насочи своето подаване. Французите.
страна на Гермуш, но Кайл Лопес достатъчно добри действия, за да спре поне за момент Навази. Бертурачев сбърка и топката е отнета от Кайл Лопес. Опит за извеждане. Кайл Лопес. Игра 44 гола в F5 лига. Вече първите стъпки в елита на българския футбол бяха за септември София. Като Аларкон и Мартин Петков не са все по-типични за